Всекиделник. Наживо. Добро утро, Северозапад. С Калин Иванов. Добро утро, Северозапад продължава. Да пожелаем успех на Филип Попов в предстоящата изборна надпревара на 2 октомври. И сега към местните политически търкания. Общинският съвет прие отчета за касово изпълнение на бюджета на община Видин за 2021 година, както и отчетите за изпълнението на сметките за средствата от Европейския съюз и капиталовите разходи за състоянието на общинския дълг. Съветниците бяха запознати и с информация относно изпълнението на общинския бюджет за периода от 1 януари 2022 до 30 юни 2022 година. Това не мина обаче тази точка без търкания. Бившият кмет на Видин, инженер Огнян Ценков, попита защо се разглежда подобно предложение, след като по жалба на бившия областен управител Любен Иванов, административният съд отмени на първа инстанция актуализацията на бюджета. Знаете, същото се случи и с вдигането на такса смет. Екс-градоначалникът повдигна и въпрос защо едно от видинските училища не допуска деца да спортуват в двора на школото извън учебното време. Става въпрос за 6-то, Свети Свети Кирил и Методий, или 6-то, както го наричаме в Видин, което се намира в квартал Химик. Чуйте повече. Добро утро, Северозапад! В началото на лятото към мен се обърнаха наши съграждани, жители на комплекс Химик, с въпрос, че децата не могат да посещат спортните съоръжения по време на ваканцията, на лятната ваканция в 6-то училище Свети Свети Кирил и Методий. Училището било затворено, по тяхни думи, едва ли не се е превърнал в затвор, където децата не могат да посещават. Това им беше, нали, един вид така емоционалното впечатление от обстоятелството и от вида на загражденията, които са около Свети Свети Кирил и Методий. Бяха събрали подписка, около 70-80 подписа, и то на хора, които живеят в квартала. Понеже беше разгарана ваканцията и нямаше заседание на Общинския съвет след някъде в началото на август, аз реших да, нали, тяхното питане, молба, нали, да я отправя като Общински съветник, защото те първоначално се обърнаха към мен, да я отправя до кмета на общината, доктор Цветан Ценков. След около 2-3 седмици получих отговор, в който беше описано, че съгласно закони, наредби и така нататък, тези права за решение се делегират на директорите на съответното учебно заведение. В случай говорим за общински учебни заведения. Между другото, пропуснах нещо, което е съществено, че още когато разговаряха с мен тези хора, аз звъннах на директора Бисерка Каменова, която беше и директор по мое време и с нея много добре работехме, много често беше при мен за подкрепа. Не знам дали си спомняте, че с лични дарения там бяха закупени дрехи или бутуши, или беше за мажоретния състав, но както и да е. Тя не ми вдигна. Изобщо не ми вдигна и дори не върна обаждане в последствие. Защо споменавам това обстоятелството? Защото нея пряко я касае това желание на хората и действително необходимостта децата да излязат от зависимости пред компютри, от стояне в стаи и други подобни, и да могат да спортуват на тези спортни съоръжения. Тези учебни заведения са обществени именно в полза на децата, на учениците. Видяхте поведението и тук едва ли не беше възмутена и разсърдена от това, че съм извънял по телефона и че споменах, че съм направил това нещо. Трябва в писме да и напиша. След като уведомих хората, събрали подписката, те ми изпратиха и намерили някъде изявление на община Бургас, където кмета Димитър Николов с негова заповед разпорежда на директорите на общинските училища
да осигурят достъп на децата през летните ваканции, в неучебните дни и след учебно време, естествено, в светлата част на деня. Споменах и това нещо и може би сами чухте, че там се рушал, там се събирал през нощта, се чупили това, което дори по мое време било направено. Но въпросът става не за през нощта, а именно в това нормално време. Не ми беше даден отговор, а заяви по микрофона, конкретно директорката Бисерка Каменова, в залата, че ще бъда поканен, за да видя какво се случва. За което аз казах, че ще се така отзова на поканата заедно с хората и евентуално, ако всичко наред, ако те имат достъп, за да могат евентуално да ползват тези съоръжения, значи няма никакъв проблем. Впоследствие ми каза, че няма такова нещо. Изобщо аз да не посещавам училището, тя щяла да ми напише писмен отговор. Защо това беше? Вас, много съм учуден аз. Много съм учуден конкретен отговор на това желание. Много се надявам евентуално да е взето някое решение, но факт е, че вчера ми се обадиха тези хора, разбирайки, че ще има заседание на Общинския съвет и ме помолиха отново да поставя този въпрос пред кмета. И аз именно заради това го поставих и за това казах и какво решение са намерили в Община Бургас с заповед на кмета и това, защото това съм сигурен, това обстоятелство съм сигурен, че не е само проблем и невъзможност за децата на 6-то училище в квартал Химик, а и в други наши общински училища може да има такива казуси. Да, и по мое време, когато бях кмет, имаше проблеми, но всички тези проблеми ние ги решавахме именно в диалог с гражданите, с хората. И аз провеждах задължително редовни работни срещи с директорите на общинските учебни заведения, на училища и детски градини, задължително всеки месец. Добре. Това се надявах в случая, поставяйки въпроса пред кмета и пред госпожа директора Бисерка Каменова, която и Общински съвет, да се намери някакво решение, не да ми се демонстрира някакви сърдити такива фасони, които не знам защо, в крайна сметка, изобщо не очаквах такова поведение, наистина. Добре, кажете и за актуализацията на бюджета, предложението, не бяхте съгласен с него, защо? Как да бъда съгласен, като в случая не става просто за актуализация на бюджета, а в случая съгласно Закона за публичните финанси се прави отчет за касовото изпълнение на бюджета за 2021 година. Всички ние бяхме свидетели, ако си спомнете, на актуализацията, която беше в края на 2021 година, когато на нас, общинските съветници, не ни беше представен никакъв документ. А заместник кмета по финансите излезе и започна някакви данни да ни чете. Както и да е. Впоследствие той беше прият. На извънредно заседание ли беше, на редовно ли, на поредни заседания, имаше един такъв цикъл и за такса битови отпадъци и за увеличението на данъците, които в последствие се случиха. Но в последствие областният управител Любен Иванов, намирайки процесуални пропуски и нарушения на законодателството, върна, не беше прегласувано и обжалва в административен съд актуализацията на бюджета. И актуализацията на бюджета на първа инстанция на административен съд Видин, съдът се е произнесъл и отменя решението, което означава, че тази актуализация не е законна за сега. И аз това питам, и именно това беше моето питане. Какво се случва при положение, че ние гласуваме изпълнението на бюджета, където са заложени именно тези функции? Бюджета беше актуализиран с около 11 милиона, което да, едно от нещата, което ми беше отговорено по едно време от вчера, като разговарях с някои общински съветници, ама то служебно бил актуализиран от Министерството на финансите. Министерството на финансите със всяко отделно писмо, когато е направил допълнителен превод от първоначалния план, когато е приет бюджета, той служебно актуализира, защото той прави този разход от държавния бюджет, който идва приход в общинския. Актуализацията на бюджета единствено и само по закон може да стане с решение на Общинския съвет, когато е законосъобразно. В случая имаме на първа инстанция решение на административен съд Видин, където актуализацията за 2021 година е отменена, отменено е решението, т.е. тя не е законна.
какво следва тук на седна. Това попитах и председател на Общинския съвет. Нали чухте отговор му? Че като кмет не съм ли се бил научил? Еми да, не съм се научил, аз му отговорих. При мен такива казуси нямаше. И явно и той не се научил, защото не можа да ми отговори. И по третия въпрос, по който взехте отношение? Третият въпрос беше във връзка с отчета за изпълнението на бюджет 2022 година. Още в началото отново отправих питане, което е отправено от април, от май месец до кмета и не ни е отговорно и до момента. И то е във връзка с граждани, които се обърнаха към нас, именно каква е стойността, размера на увеличение на такса битови отпадъци. Защото в цялостната кампания, която преди това беше тиражирана именно от сегашния кмет доктор Цветан Ценков, се говореше за някакви незначителни увеличения на местните налози, които ще бъдат, с които ще бъдат обложени гражданите. Дори имаше примери, където, например, ако казвам предварителни стойности, около 100 лева е била таксата смет на определен имот, сега новата такса е над 500 лева. Тоест над 4 пъти увеличение. Какви са тия незначителни и малки увеличения, в такъв смисъл левче 2 се говореше тогава, че ще бъде, особено за жителите, които са извън град Видин на населените места, когато виждаме какви значителни разходи се натоварват виденските граждани, и то в един период на хиперинфлация, на кризи. И въпреки всичко, това увеличение също е незаконно и със същата съдба, отменено на първа инстанция от Видински административен съд. Поставих въпроса за миналия бюджет 2021 година, когато събираемостта на такса битови отпадъци, на такса смет, както я знаят хората, е 2 милиона и 800 хиляди. Сега, но план сметката е 7 милиона и 600 хиляди. При 2 милиона и 800 хиляди, 5 милиона разлика откъде се взимат тези пари. Затова постоянно се говори, че имат недостиг на пари. Увеличиха съвсем нерегламентирано, недоказано като необходимост разходите за чистота. Постоянно чуваме хвалебствия колко добре се чисти, с над 5 милиона и естествено сега натоварват този разход върху видинските граждани. В 6-месечния отчет за тази годишния бюджет 2022 година вече ни се предоставят данни, че до сега са събрани за такса битови отпадъци над 3 милиона и 4-500 хиляди. Не си спомням точно, но тук някъде. Но и пак е записано, че това е благодарение на повишената събираемост. Изобщо не е вярно. Това е благодарение на увеличение на стойността на такса смет. И още веднъж то е показателно, че многократно това увеличение. И казуса, който е много интересен тук, какво ще се получи, ако при последващо произнасяне на съдебната институция, Върховен административен съд, тя потвърди решението на първата инстанция на Видински административен съд и обяви този налог, който от април месец е увеличен за видинските граждани, за незаконен. Как ще бъдат възстановени средствата на хората, които виждате, че са значителни? Не получих никакъв отговор. Поставих въпроса и за заемите, които ги има общината. Общата задлъжнялост, която е посочена именно в 6-месечния отчет на бюджета за 2022 година, е около 4 милиона и нещо, и просрочени задължения също милиона и нещо, така че около 5 милиона и половина приблизително. Къде са 4 милиона за пречиствателната станция, заради която вие ме извикахте специално, които са констатирани като, нали, моя вина още в началото на мандата по сигнал на кмета? Къде са другите 6-7 милиона, където има акт, нали, връчен на кмет от миналата година за аванса? Какво се случва, и този въпрос зададох, какво се случва, като никъде не са отразени като приход близо 4 милиона спечеленото дело в моя мандат за пречиствателната станция, за които те трябва, евентуално това предложение от кмета да бъдат опростени лихвите именно на съдената страна? Къде е логиката и къде е общественият интерес? Къде са ръководните решения на един ръководител, какъвто трябва да бъде кмета на общината, нали, именно в защита на този обществен интерес? Защото всички тези средства, дори и тези, които са присъдени на общината,
и не са усвоени, те ще трябва да се платят от видинските граждани. Въпроси, на които ще търсим отговори. Аз търсил, както ви казах, специално за увеличението на такса смет. Питането е входено в началото на май месец. До момента нямаме отговор, както видяхте, и въпреки отправеното питане и въпроси от трибуната от моя страна, не получих отговор. Добро утро, Северозапад!